също Тарневци. С тези кирвани, те се оказаха огромни, многобройни кирвани, а в тази книга аз съм описал може би само две трети от кирваните, защото информацията, която за сега е достъпна, е тази. Но имайте предвид, че в цялата литература, огромната литература, като например случайния разказ за историята на село Расово, където също има приписка, в която е записана точната дата, когато е тръгнал керванът на тези видински българи към Крим, към Запорожието. И е записана и точната дата, когато част от тях са се върнали. Значи, ние трябва да говорим за два вида кервани. И селнически кервани, и реемигрантски кервани. Направен в тази книга е направен опитът да се опише това. И друго, вие, господин Павлов, много добре посочихте, че около Кавказ има българско петно. Аз това българско петно се опитах да го опиша в книгата, Кавказските българи. Кавказските българи, но се оказа, че освен българи, които са дошли в Кавказ от Иртиш, това за което вие говорихте от Казахстан, където аз съм изследвал около 9 села в района на Семи Палатин, а господин Станчев получи информация за другите селища в Акмолински и други райони на Казахстан. Те са дошли от изток, но има кервани, които са тръгнали от Крим и от Бесарабия към Кавказ вторично, след като вече те са били кавказски, бесарабски българи, после са станали кавказски българи и разбира се обратно. В тази книга има и песни за това. На Сергей Цветков, фактически. Да. Има и други книги на Шапошников. За Коктебел. За Коктебел, за песните от Крим. Между другото, драги зрители, това е една голяма задача за изследване на нашата световна България, както така малко патетично може би я наричам аз. И аз си мисля, че сега, когато се закриват институти и когато се правят всевъзможни метаморфози в БАН, жертва на които станаха и много достойни учени, би следвало да се откриват институти. Да речем, аз си мисля, че един институт за изследване на българите по света е крайно време да бъде направен. Тъй като вие го правите и двамата, и други колеги го правят, и вашите ученици, до голяма степен на свои разноски, какво в Тодор Балкански обиколи цяла Румъния. Нямате представа, може би, какви фенове имате на тема Румъния. Това е за карпатските българи, това е пак за Украина, но с нетърпение много хора чакат вашата книга «Българите в Румъния». Голямата ви докторска дисертация. Тя излиза всеки момент. Боже, скоро да излезе, ще я представим на всяка цена. Тъй като неоткрити, забравени български общности има по целия свят. Така че има вътрешни миграции, има какви ли не неща. Вие сте свършили двамата, аз го казах и на откриването, на представянето в Софийския университет, нещо, което други държави биха създали институти, биха назначили хора, биха финансирали експедиции, биха го правили като държавна задача. Слава Богу, че има ентусиасти като вас и патриоти, които го правят. Аз мога да кажа както за Тодор Балкански, така и за Михаил Станчев, че той обиколи далечни изтоки. Правили сме предаване на времето и за далечни изтоки, за къде ли не. Да. Идеята, между другото, за институт е много сполучлива. Аз преди още 20 години, когато започвах този проект, да го мисля и да го правя, се опитах да организирам като процес и нашата общност в Бесарабия, в Украина и тук. Това беше 89-та година. Да. Обаче, за съжаление, не стана. Инициирахме създаването на така наречения център по българистки и балканистични изследвания към Харковски университет, който носи името на Марин Дринов. Пак на българин, на български учен. Де-факто основната цел на центъра, тая книга издадена за българите в Руската империя под егидата на Агенция за българите в чужбина. Да, това не бива в никакъв случай да го пропускаме. Искам да кажа, да подчертая, повечето книги съм ги издала за моя сметка. Тая книга е издадена с подкрепа финансова точно на Агенцията на българите. Тя е с предговор на госпожа Райна Манджукова, наша колега, която водеше доскоро предаването Облаци или бяло. Понеже знае темата. Знае темата и предговорът е много хубав, много синтезиран. Където разкрива целият проект, защото това е само първият том. И дано да сме живи и здрави, да направим вторият том за известни българи, които са родили в Руската империя, но са доказали тук и там и тук. И обратното.
Част от тях, които са родени тук, не са се доказали в Руската империя. Се откриват. Има някои са се доказали в Уругвай, в Бразилия и на други места по света. Котнанската дипломатическа школа е известна. Това малко звучи така, нали, не съм съшегувам, обаче наистина така стана, че трима кортенци тук едновременно представляваме три държави. Уругвай, Русия и ще да кажа и Кортен. И Кортен. И Украина. И затова се шегуват, сигурно и Кортен, има право да поставя въпрос за присъединяването на Кортен към Европейския съюз. И може би за специален статут в ООН. Да. Това е франк. Сега, ако се върнем... Да, разбира се. Значи, господин Павлов, големите идеи са големи за това, когато имат българско измерение за нашия народ. И аз трябва да ви кажа, че това, което вие казахте, е буквално страшно. Това е елативната степен на това прилагателно или наречие. И такъв институт де-факто е направен от митрополита на Олтения в Румъния за външните румънци. За външните румънци, така, да. Така че от вашите уста да влезнат в Божиите уши, които за нас са нашите държавници. Ми, дай Боже, чул ви нека, Господ. Нека да чуят. Но тук и аз искам да кажа, че тази великолепна книга, великолепна в смисъл като издание, стана възможно благодарение на един български държавник, който я издаде. И тук съм написал, че това е петата книга, която този български държавник, кмет на град Пазарджик, издава за сметка. Първите книги помогна с лични средства, а тази книга е издадена от името на общината. Това е господин Тодор Попов, кметът на град Пазарджик, който де-факто сам е част от идеята за създаването на такъв институт за проучване на външните българи. Великолепна идея и бих искал да не остане само в това предаване. Ами, дай Боже, значи, по принцип, това е една задача, която не е от вчера. И вие сте ви, всъщност, не само вие и други колеги, но вие двамата сте като флагмани, така да се каже, без да ви лъская. Тези школи от хора около вас, те са един готов институт. То не е необходимо този институт да бъде в схемата на досега съществуващите. Може да бъде по друг начин организиран. Аз съм си мечтал много пъти да се издава един годишник Световната България, том първи, втори, трети, както българите в Северното Причерноморие. За да може да се обхваща този български опит и да се правят и подобни български конгреси. И разбира се, не мога да не напомня, че преди 10 години беше събора Рожен. Първия и, за съжаление, последния събор на българите от света. И аз апелирам към днешните български власти да бъде направен, може би, за тази 10 годишни на втори събор. Дай Боже. Дай Боже, тъй като даже вече е малко късно, но той може да бъде организиран. Не е необходимо да бъде. Може да бъде и в София, може да бъде и във Варна. Това е въпрос на организация, но такива събори трябва да се правят, тъй като много други страни, включително Македония, правят подобни неща. Да. Украина вече прави подобни събори. И тяхната матрица е много работлива. Тя и антибългарска, за съжаление. Разбира се. Да. Разбира се. Ако говорим за школите, развивайки вашите идеи, специално за Харковския университет, там се имат традиции. Започвайки още от Марин Дринов, който полага основите на българистиката и балкански изследвания в нашия университет. И това вече повече от 150-160 години. И аз се радвам, че имам възможност да работя в тази среда. Нашата школа, българистичната школа в Харков, е призната на територията на бившия Съветски съюз, защото и организационно центровете, бившата така наречена Всесъюзната асоциация на българистите, център е бил в Харков. Предишният ми мой учител, професор Чернявски, първи президент на асоциация, след това аз бях председател на асоциацията след развалянето на Съветския съюз. Такава школа се организира в Молдова. Да. Към Академия на науките. Това, между другото, единствената държава, която на държавно ниво в Института за национална следване създава отдел българистика. Да, за това. Защото има и за гагаузите, което... Ако, макар... те са комши там, по стаите. Те не само са комши по стаите, но част от нещата са с подкрепата на учените от другата точно секция. И втората... Без Иван структура... Грек, какво биха написали някои от тези гагаузски учени? Точно така. Реално погледнато. Не само без него. Да.